Добре. И сега да продължим с Diffie-Hellman Key Exchange. Къде да застана, че трябва да начува лаптопа, трябва да виждам какво правя. Така, денят четвърнате с следната ситуация. Ние сме две страни, които трябва да си разменяме secure информация по insecure канал. Приемаме, че ползваме публичен частен ключ криптография, асиметрична криптография и използваме две двойки ключове. Тоест, първоначално аз имам своя двойка ключове и от следващата страна също си има своя двойка ключове. И ние искаме да почнем да предаваме Secure Message. Това, което може да направим е, взимаме едно ковчеже, аз си взимам това ковчеже, генерирам си още една двойка ключове. И това ковчеже, сега забележете, го заключвам с едната двойка ключове и вътре в него слагам правя ключа за за комуникация. След това публичен ключ го разпъргам в интернет. Изпращам ковчежето, заключвам с извинете, тук слагам правят публик ключа, т.е. цялата двойка и правят публик ключа, слагам в ковчега и затварям този ковчег. След това този ковчег го заключвам с моя правят ключ. Съответно, всеки, който ми има грешка, измете с моя публичен ключ, така че само аз мога да го отключа това нещо. Моя публичен ключ. Публичен, за да мога само аз да го отключа, виждате, ключето остава от моята страна. Не така. Изпращам го това нещо за ключа на другата страна, изпращам го на вас, при което вие нямате начин да го отключите, защото само аз мога да го отключа. Окей. При което вие решавате да направите най-просто нещо, заключите вие с вашия си, това е ключ, публичен ключ, извинете. Така че само вие да можете да го отключите този ковчег. До тук сега вече имаме два кацинара, с които трябва да бъде отключен този ковчег. И пращаме обратно този ковчег, при което аз... това защо не съм го пуснал в... сега се вижда малко по-ясно. Да, изпращаме обратно ковчега, заключа с два катинара. И това, което аз правя, махам си моя катинар, защото аз имам пара ключа. Махам си моя катинар и ви изпращам вече ковчега, който има само вашия катинар. Единственият човек, който може да го отключи, е този, който държи ключа за вашия катинар, т.е. вие. От тази нататък ви отваряте ключа, отваряте ковчега и взимате ключа, който вие имате, който сме се разбрали да използваме вече за комуникация между нас. Той ключ е с публична и частна двойка. И вие това, което правите, с тази двойка вие си криптирате съобщението и го изпращате нататък. Аз имам правила ключа за това нещо, мога да си го отключа. След това аз правя същото нещо, криптирам с... наобратно криптирам с публичния ключ, който, за който вие имате правят ключа. И така, аз не съм си дал правят ключа на отсрещната страна. Отсрещната страна също не си е дала правят ключа на мен, но ние си комуникираме изключително сигурно, като всеки един от месечите е криптиран с асиметрични ключове. И готвеното нещо в тази ситуация е, че От тук нататък, ние реално не си обменяме, не си използваме нашите ключове. Тоест не рискуваме нашите си лични ключове, а използваме един, който аз съм решил да генерирам първоначално. Това е. Това се нарича Diffie-Hellman Key Exchange. Това се измисля в общи линии една година преди реално да се имплементира първата асиметрична криптография. Хората, Diffie-Hellman решават, че трябва да има двойка ключове, които ти да можеш да раздаваш, но цялото това нещо е измислено, без да се знае, че реално може да се имплементира. Интересно ми, защото мисли, като не може да се имплементира, но една година по-късно го решава този проблем. Та връщам се обратно. Пак ще го обходим това нещо, защото имаше лица, които ме разбраха за това стана въпрос. Значи, това съм аз. С количката и тук е така. Това е моят частен ключ,
Това е моят частен ключ, това е моят публичен ключ. Това е една двойка публичен частен ключ. С е този частен ключ. Аз ще го използвам него за комуникацията по-нататък. Искам да го използвам. Обаче, от другата страна, другия го няма. Трябва да го дам по някакъв начин. Съответно, това, което правя, е хващам двойката публичен и частен ключ и ги слагам в съндъка, използвайки моите ключове. С моя публичен ключ аз заключвам ковчега. Тъй като е моят публичен ключ, единствено, който може да го отключи, е този синия ключ и тук е така. Това е моят трябва ключ. Пращам го нататък. От другата страна, това нищо не може да направи с тази информация и това, което прави е с неговия си публичен ключ да инкрипне това начин. При което, от другата страна, аз получавам криптираното и махам моята криптирането. Махам го. Тук в ковчега остава все още генерираната двойка публичен частен ключ, когато ги предам нататък, той със собствения си ключ отключва катина, разкарва го, вижда какво има вътре и вече тази двойка се използва за комуникацията между нас. Да? На стъпка 4 може да. На стъпка 4, тъй като неговия ключ, който ни връща е публичен, това как? Ни гарантира нас, че... Той не ни връща ключ. Той само криптира информацията и тук е така. Да, но също иска да как? Той слага на своя ключ. И тъй като той криптира с публичния си ключ, само той може да го декрипне това нещо. Реално всеки би могъл да го енкрипне това нещо и да го върне. Проблема на ситуацията е, че ето това тук трябва да бъде верифайнато. Т.е. ковчега си го представете като меседж, който може да бъде верифайнат с публичния ключ на отсрещната страна. Тоест, той е тук, когато пристигне при него ковчега, той може да верифайне това нещо, т.е. грешка. Аз мога да верифайна, че това нещо, когато пристигне при мене, само аз съм го заключил. Т.е. по никакъв начин някой друг не се опитал да промени контента тук вътре. Този контент аз съм го изпратил. Тъй като аз съм го изпратил, аз съм го заключил, никой не е могъл да го отключи този контент, преди това аз знам, че този контент не се променя. И ми е добавен един ключ и този ключ вече само този, който ми е изпратил нещо, може да си прочете. Сега има малък трик тук. Ако не ползваме подписване на информацията, това нещо може много лесно да се счупи, като реално тук някой посредател може да ни заключи контейнерът, чето и да ни го върне. Така. Така че всеки път трябва да се верифайва, че тази информация никой не е пипал и е правилната информация. Някакви други въпроси тук? Окей. Малко бавно ще работи толкова на офис мишка. Така. Сега, идеята на Challenge Sponsor е, но и тя е по-стара, отколкото DiffHellman. Идеята е да не ви се налага вие да си предавате вашата си парола през интернет, така през някаква медия, която може да се подслушва. Съответно, какво правите? Вие си избирате някакъв секрет, който знаете от двете страни. След това, това, което взимате като секрет, го изпращате, секрета го долепяте до някакъв текст, който вие си избирате. И от това нещо смятате хеш. И изпращате хеша, само хеша, резултата от това нещо, като текст навънка по интернет. По принцип, ако хеш функцията е достатъчно добра, реално, вие като изпратите този хеш, само хората, които знаят вашия key, могат от тази нататък да разкодират реално какъв е този хеш. И това нещо, когато го изпратите от другата страна, този, който има вашия key, който вие сте предали, го се генерира пак същия хеш от своята страна и проверява хеша при вас дали всичко е наред.
В една такава ситуация проблема е, че ако аз съм man in the middle, аз съм посредата, мога да ви пука каква е вашата парола, мога да си изпратя моята парола нататък, това е вариант едно, и да пробвам много пъти от срещната страна. Втория вариант, имате глупости, говоря, извинете. Полученият битстрим, който се изпраща. Така. След това... секунда... битстрим... изпращаме битстрима от другата страна. С битстрима този човек не проверява паролата, извинете. С този човек просто с този хеш, той го използва за парола и той, и генерира друга информация, която ни изпраща. Чаленджер е нашата парола, която е хеширана, а респонс е хеш от хеша, който сме изпратили с някаква дейта. Чаленджер е едно число, респонс е друго число. Ние с нашата парола, като минем през хеш функцията, през декриптирането на това нещо, т.е. нашата парола плюс числото, ще извадим, това трябва да го изпиша, извинете. Стане по-лесно. Имаме key от едната страна и този key минава през някаква хеш функция. Значи съответно става хеш. Така, този резултат е тук е така, примерно N. Го изпращаме и на отсрещната страна. Отсрещната страна има нашия ключ по принцип. Това, което тя прави е пак хашотка, ето така, по този начин. Verifyва, че това, което ние сме изпратили, е тук, ето хашотка, е секрет до кия ни, връщани кия. Това нещо е дошло до някой, от някой, който в момента знае този ки, по този начин. При main in the middle атаките в това нещо, ние можем да подслушаме този challenge response. Този, това тук ни е чаленджър, ние сме го опрувнали това нещо, този трябва да отговори пак с хешира кия, но обратно. И той хеш, който ще ни изпрати, двата пращат някакъв хеш. Тук важното нещо е, че ние си избираме примерно плюс едно. Тук, съответно този тук трябва да знае плюс едно в началото, като това се опише в съответните механизми, които ще използваме за съответния протокол. Примерно, ако използваме CHAP, който е протокол за Challenge Response Authentication, той знае ли какво ще бъде числото, което ще бъде тук. Това се изпраща плюс числото. Този тук трябва да изпрати друго число, което е базирано на числото, което е там. Тоест, е тук е така, сега избора на числото, просто ми бяга в момента, за да го кажа. Избора на това число, да се намира резултата от хаш от key ни дава хеша, който получаваме. Тук в тази формула, нещо ми бяга просто в момента, не мога да се сетя, ни дава така, че ние да можем да получим това число от другата страна. Като го получим това число, това число плюс някакво друго число, което се генерираме от тази страна, го изпращаме насам. И този пак, базиран на ключа и хеша, който се получава от този ключ, успява да извади на другото число, което има. Само ако и двамата знаят един и същ ключ, могат да намерят числата, които се разменят. Едно, две, в другата посока. Съжалявам, че не го проверих това нещо, за да ви кажа 100%. Тая част е тук е така с ключа плюс, не, как се вади числото тук. Ще го сложа в форума за по-лесно, за да го видите, просто защото съм забравил. Така, при мен и да ми дава атаките, едното нещо е, че ние може да генераме друго число по средата и с генерация на други числа няколко пъти да опитаме да кракнем какво се разменят тия като ки. Другото нещо е реклей атаки върху същото нещо, тъй като съм main in the middle. Така. И това. Имате
HMAC е система за message authentication codes. MAC е спрещение от message authentication codes. H не си спомня от къде идваше, но така, да, хеш. Така. Добре, идеята каква е? Имате някакъв меседж, представете си една структура от данни, която искате да предавате. Това цялото нещо го енкодвате в стрим от данни, не кажем, използвате JSON. Този JSON, който вие продюсвате и го предавате, да кажем, го предавате през Secure канал, обаче през този Secure канал не може да гарантирате на... Може да гарантирате, че данните не се подслушват, но не може да гарантирате кой изпраща данните. Идеята на Message Authentication кодовете е да използвате подпис. Може да генерирате два типа макове. Единият тип макове е с асиметрична криптография, с публичен частен ключ, просто да подписвате данните, от другата страна човека с публичния ключ да верифайва, че вие сте ги подписали. Окей, okay. Това е вариант едно. Вариант две е вие да имате shared key между двете страни и да направите следното нещо. JSON, всички знаят ли какво е JSON тук? Не, добре. Тогава приемаме, че имате стайля. Имате стайля, всички са виждали стайля, знаем за какво стана въпрос. Имате стайля. В тази стайля вие вкарате някакви неща, тия неща са вашите данни. Така, формата на стайлята е ясен. Ние това, което правим, е прекарваме стайлята заедно с целия контент и знаем, че стайлята само с този контент ще продюсне един хеш. След което този хеш го криптираме с нашия ключ, който ние имаме, шерната преди това между двете страни. И когато го имаме това нещо, този хеш, тъй като е криптиран, го атачваме отстрани на стайгата и изпращаме стайгата заедно с хеша на отсрещната страна. Отсрещната страна изпълнява същата хеш функция върху стайгата с всичките ни данни, които са не променени. Продюсва един хеш. След това, този хеш го криптира отново с ключа, който имат. Резултата е някакви данни, които би трябвало да мачнат същите, които са тия на стайгата залепени. Ако не мачнат, някой поред някаква причина се е базикал с данните вътре в стайгата и ни е взял една ябълка. В този момент вие знаете, че тия данни не са дошли от този човек или по някаква причина са променени. Тъй като са променени или не са дошли от този човек, на вас не ви пука, дискатвате данните, знаете, че има някакъв проблем. Слагате си логвата нещо, пасите мейли на шефовете и казвате, това нещо тук се щупи. Това е идеята на HMAC-а. Да можете да имате някакви данни, те бъдат хешнати след това. Хеша, подписан или криптиран, подписан с публичен частен ключ или криптиран с симетрична криптография. HMAC-а, доколкото аз съм запознат, използва основно pre-shared key, но има имплементации на доста езици, където може да използвате и публичен частен ключ. Да? Значи идеята на HMAC-а е да го използвате при continuous обмяна на данни. Надявам се всички знаете какво е API. И през лето, ако трябва да аксесните нещо, на даден API искате да му дадете някакви данни, за да може API да верифицира, че тия данни са дошли от вас и че те са secure, т.е. не са променени по средата и вие използвате HMAC. Това, което ти казваш, просто се използва стандартна криптофункция, като например SHA-1, която фърляш големия файл през тази хеш функция и това, което получаваш е един хеш и ти този хеш го взимаш от интернет, виждаш го и верифайваш абсолютно същото нещо при тебе. Като са пристигнали данните, верифайваш, че хеш сумата е същата. Тук идва съответно chicken and egg проблема. Не и толкова може да подмени in-transit ISO-то, защото не може да промени хеша, който ти праща. Ами идеята тук е, че толкова in-transit може да промени ISO-то, ако ти си свалил преди това сумата, идеята е, че той in-transit трябва да направи нещо, което да мача абсолютно същата сума, т.е. той трябва да може да я прекалкулира, т.е. забележете какво е това. Вие първо трябва задължително първо да следите сумата, а не после сумата.
Първо ставате сумата и тогава си гарантирате, че този, който е посредата, не може да калкулира някакъв хеш, който да ви го да промени по този начин големия файл, че да генерира същия хеш, който вие вече сте получили. Тоест той трябва да знае каква е промената, която трябва да се направи още преди това, което е малко по-сложно. И пак има проблем, обаче е малко по-сложно да се направи. Айде, доста по-сложно. Другото нещо важно е, че тия хешове, които се разхвърлят, те могат да бъдат и допълнително подписани. Тоест, има едно друго нещо, което се нарича PGP-GPG. Public... PGP, не се сещам просто какво беше съкръщението. Идеята е, че някакви американци, пак по време на студената война, измислят начин да използват асиметрични ключове, за да може да подписвате и криптирате съобщения за имейл. Съответно, тъй като си говорим за студената война, единственият начин това нещо да се изнесе от щатите е било на хартия. И са разпечатали целият сос, който са го изнесли там. Та, това нещо какво прави? Тъй като е било патентовано, това се преписва с open source имплементация, която се казва GPG, но публик да, гад, правя си гад. И това, което правим е генерираме си асиметрична двойка публичен частен ключ. Публичният ключ го качваме в интернет, обаче за разлика от предното нещо, за което говорих, при PGP има протокол за качване на ключовете на едно нещо, което се нарича Key Server. И идеята на Key Server е, той да събира много други ключове и публични ключове. Сега, от там нататък, от всеки един публичен ключ се генерира през хеш функция, се генерира ID на този ключ. Този ключ, ID-то му, след това, примерно аз отивам до тебе, казвам ти, не, аз съм Мариан, ето това е моя публичен ключ, ти верифайваш името ми, примерно на личната ми карта и гледаш моя ключ, гледаш това, което ти имаш, казваш да, ти си Мариан, няма проблеми. След това се прибираш у вас и цъкаш на кей сервера и казваш аз подписвам, съм запознат, не видял съм Мариан, това е неговия ключ и аз съгласявам, че това наистина е той. Проблема на това нещо е, че много рядко се случват key signing партията, което е точно това нещо, нареждат с две редици хората и се разминават един от друг и се разменят личните карти, да се видят на ите ли са, не са ли те и ключовете. На OpenFest доста време правихме такива неща, но последно време нещо няма кой да го организира. Та, имате, след като вие ми тръствате ключа, ми сте го сайнали в интернет, че тръствате моя ключ, идеята тук е Web of Trust се нарича. Ако повече хора вярват на моя ключ и вие вярвате на някои от другите хора, които са подписали моя ключ, не казали се, че вярват на този публичен ключ, то тогава вие можете да кажете, ами аз тъй като познавам Пешо и Иван, а пък те познават Мариан, ами значи аз ще кажа, че познавам Мариан и това е неговия ключ и всичко ще бъде наред. И вие ще надявате Пешо и Иван да са проверили моята идентичност. Малко е странно, защото всеки един може да генерира публичен частен ключ двойка на ваше име и пусне в някакви key сървъри от ваше име. Ама сега тук въпросът е вие какво може да направите в тая насока. Защото напълно нормално е да има някой друг, който е с вашите имена. Така че просто вие трябва да си държите повече приятели, за да може това нещо да е вярно. Съответно аз като сваля един имейл, използвам някакви key сървъри, но тия key сървъри, ако ги има вашите публични ключове и вие сте ми пратили един имейл, който е подписан с вашия публичен ключ, аз ще взема от key сървъра вашия стайвер ключа ви, да, извинявам се, аз ще взема публичния ключ и ще видя, ще мога да си го верифай на този меседж и ако аз реша да кажа вярвам на този ключ, та нататък всички меседжи, които аз получавам, моят мейл клиент ще ги маркира като наистина получени от този човек и аз мога да вярвам до някакво определено ниво на сигурност, че това е дошло от вас.
само човека, който държи правят ключа, трябва да бъде, трябва да може да е генерирал тия меседжи, които аз получавам с и декриптувам с публичния ключ. Не е така. Та, това е много готова система. Проблема е, че тя няма централно място. Тия key сървъри ги държат някакви хора, които вие изобщо не ги познавате. И идеята е просто други хора да се вържат на същия key сървър и този key сървър да подпишат вашия ключ. Вие да се надявате, че някой друг ще го направи това нещо. По принцип това работи в интернет, но сериозно ви го казвам, но наистина вие трябва да сте верифайнали по някакъв начин ключовете или да имате някакъв secure environment, през който предавате тия ключове. Много от администраторите реално решават да използват Diffie-Hellman Key Exchanger, като го използват под формата на Secure Shell SSH. Двете страни се избират един сървър, на който ще се логнат и ти се логва на този сървър. Поставя се ключа, другия го верифайва и така стане. Използваме сървъра като ковчега. Така. Да, HMAC-а има проблем. Ще се върна на него, извинете, защото отплеснах мене. HMAC-а има проблем с това, че едни данни, които имаме, една щайга, дето сме си харесали, дето сме напълнили с ябълки, ако е наредим по абсолютно същия начин друга щайга, изглежда по абсолютно същия начин, ами това е същата щайга. Това е проблемът, като пуснете през хеш функцията, реално ще извадите същото нещо. Тоест, вие може да реплейнете абсолютно целия контент, защото може да го подслушате и да вземете същия и да го повторите. За да имате добра сигурност с HMAC, обикновено трябва да имате таймер или каунтер, имплементиран вътре в щайгата. Тоест, какво става? Слагате отгоре на щайгата годно до или на аз ги събрах тия ябълки на тая дата. Съответно, следващия път, когато получите тая щайга една година по-късно, и те без да отваряте капака на щайгата, може да разберете, че тия ябълки няма стават много. Това е идеята да имате нещо вътре, като това вътре, вие сте го гарантирали, че то е останало непроменено заради хеш функцията, която, ако промените нещо вътре, нали, ще продюсне друг хеш. Стана ли ясно това? Тоест, реплей атаката е гадно нещо, ако не имплементирате каунтер или таймер някакъв, имате проблем с данните. Тоест, като тръгнете да пишете някакъв софтуер, секюрен софтуер, да не кажете, аз го направих с HMAC, то се е секюрен. Защото аз просто ще дойде, ще ви изпратя същия пакет една година по-късно. Следващото нещо е засоляването на нашите палове. По принцип, вчера ви говори за Rainbow таблица. Съответно, Rainbow таблица какво беше? Прекалкулирани всички възможни стрингове, прекалкулирани така, че да генерират всички хешове. И съответно, вие като имате хеша при вас си, като получите някакъв хеш, просто го мачвате към вашия хеш и въз основа на това, че вие сте го генерали, виждате стринга, който имате. Това е много досадно, защото един интересен казус е, че някои от тия Rainbow таблици ги имате в интернет, съответно може да си ги свалите и веднага за всяка една парола от простите да намерите хеша и съответно да я разбиете изключително лесно. Обаче какво става, ако на всяка една машина, когато генерирате паролата, преди или след нея, сложите някакъв стринг, който вие сте си генерирали на вашата си машина. Тогава получавате един хеш, който е уникален за вашата машина. И докато вие пазите сорта скрит от други, може да бъде clear текст, но скрит от външни лица, тоя хеш е секюра за вашата система. Тоест, вие дори да ликнете хешовете си за паролите, те няма да мачнат нито една от Rainbow таблиците, защото имат някакво число, някакъв допълнителен стринг към вашата парола. Съответно, това, което се прави, когато се верифайва хеша е, вие си пращате паролата в логин формата,
и отдолу софтуера взима вашата парола, отваря файлчето, където е хеша, взима и солта, добавянето по същата процедура отпред или отзад към вашата парола, използва хеш функцията и мачва този хеш, който се получил към хеша, който има в файла. Това нещо се нарича засоляване, посоляване на вашия хеш. Изключително важно нещо, защото ако не го правите, реално паролите, които вие сейвате, като ги извадите, не така както на нас ни се случва първите пъти, като ги извадите от базата, те са хешове, които може да ги намерите някъде в интернет. Така. Съответно, един от най-бързите пасуват кракери се оказва Google. Така. Сайт-чанел атаки. Мале, тук колко може да се говорим? Това е идеята. До сега се говорихме за статистически анализ. Да, кажи. Отново са отворен. Ако имаме срещу потребител с една парола, това не дава ли пак информация на този, който се опитва на играта на база данни? Тя е една... ако е една и съща паролата, реално ти ще имаш просто много пъти един и същ хеш. Да, но ако... Нищо не му казва на човека, освен че имаш много юзери, които съвпада им паролата. Ами, да кажем 1, 2, 3, 4, 5, 6 не е много сигурна парола и тя много често ще съвпада. Точно, но ако в крайна сметка имаме имейл, на който знаем паролата, много по-рисно от една и съща парола навсякъде, да. Това не би ли довело до проблеми? Еми да, тъй като ти знаеш паролата, т.е. едно имаш Rainbow таблица, само че е частен случай на Rainbow таблицата, хакнал си му имейла по някакъв начин, намерил си му паролата и взел си му паролата, всичко хубаво, сега си намерил хеша за тая парола и за този хеш знаеш при мен какво да... Намерил си цялата база данни с хешовете и знаеш за всичките ми юзери, които имате и този хеш, това има паролата. Факт е, че това е частен случай на Rainbow таблица. Еми, това казах, за всяка една парола слагаш солт. Сега, по принцип може да ти е еднакъв за системата, но както ти сам казваш и се прав, най-малко е тъпичко да използваш един и същ солт. Това е като да използваш един и същ initialization vector. Така, съответно, за всяка една парола солта се слагаш до него. Не казвам да вземеш един сол, една сол на да я сложиш. Визирам shadow файла на Linux. За да обясня по-просто, първоначално всичките хешове в Linux се пазват в един файл, който се нарича passwd.m. За да можеш да четеш юзерите, които се намират в същия файл, всеки трябва да има достъп до този файл. Хората си мисли, ма те там първат се хешнати, съответно няма ни проблем с това нещо. До момента, в който не са се усетили, че Rainbow таблиците може много лесно да изкараш паролите от там. И тъй като всеки трябва да има достъп до този файл, хората се сещат, окей, да ще изместим паролите на друго място. И след като ги изместват, се сещат, добре, за всяка една парола, когато генерирам хеши, ще изгенерирам някакво рандом число, което ще сложа отпред пред паролата и ще ги събирам двете, когато проверявам хеша. И в този файл има за всяка една парола един хеш, който е част от един key, който е част от хеша, който си сложил, като знаеш ли, примерно първите 6 байта или там колко байта, ти е солта, която ти добавяш към паролата, останалата част се сравняваш с хеша. И хората, които не са чели документацията на Shadow, си мислят, че това цялото нещо, дето е стринга в файла, нека ви го покажа какво е. Окей. Това е password файл. Това е shadow файл, като в него имаме това нещо е хеш резултата, цялото нещо. И ти си мислиш, че това е хеш, някъде там има нещо друго. Така. Някакви други въпроси? Да? Какво извинявай? Това
Да, то си прилича, съответно. Вися, тук не казвам, че имаме security to obscurity. Пределно ясен е начинът къде се слага солта в онзи хеш, който показва. Пределно ясен е описане публично, всеки да види къде се слага. Но хората като вас, първоначално докато не знаят, че трябва да прочитат за това нещо, си мислят, това е много сигурна парола, тук не я виждам. И идеята е просто, наистина, всяка една криптосистема, ако не си пази важните неща за нея, както в случая на нас не трябва да може да ни ликнат хешовете, но не трябва да ни ликват и солтовете към тях. Защото иначе, ако тогава не сме вълнабъл на Rainbow атаката, а сме вълнабъл на по-проста Brute Force атака, която ние знаем за всяка една парола, която пробваме, какво трябва да добавим допълнително. Защото иначе дори Brute Force става по-труден, защото Brute Force трябва да направи абсолютно всички комбинации, а когато вие знаете солта, реално към това, което добавяте към паролата, знаете какво намалявате си проблема от примерно 20 символа, го намалявате на 16 символа или на 12 символа, зависимо с колко голям ви е бил солта и колко е голям максимум паролата. Разбирате ли? Други въпросчета? Така, сайд-чанел атаките. Освен нещата, които може да използват хората директно като криптоанализи, като brute force и така нататък, има някакви много странни атаки, които може да направите върху рандом генератори, софтуер за криптиране, които не са свързани директно с компютъра. Като пример, последното нещо, за което четох, това не съм го писал още в слайдовете, но последното нещо, за което четох преди месец и половина някъде, беше, че подслушване на сигналите от процесора ви, вие можете да разберете какво той криптира в момента. Аудио сигналите ви от процесора. И не ви трябва, кой знае колко мощно нещо, трябва ви телефон с Android и един апликейшн на него. И знаете какво той генерира. И когато аз вчера казах, че не вярвам на хардуерните рандом генератори, примерно на Intel, това е защо не им вярвам, защото реално с сайд-чанел атака ние можем да разберем какви битове в момента той генерира и съответно да ги препишем на телефона си. И хората бяха успели да копират 2048 битов RSA ключ. Докато той се генерира на лаптопа, има видео за това нещо, докато той се генерира на лаптопа, те се подслушват с телефончето и генерират на телефона абсолютно същите рандом битове. Тоест, крадат му ключа, докато той се го генерира. Така, другите неща, които са интересни, са пак свързани с рандом генераторите. Отстрани, пак с това е акустична атака, с определени звуци, които вие предавате към компютъра, които са извън шумовете, които човешкото ухо може да чуе, може да тригърнете в по-стари процесори вариация, при която вие може да гарантирате с определена точност над 50%, какъв бит ще бъде генериран от рандом генератор в момента. Идеята пак е странична атака, т.е. нещо, което не е свързано директно с компютъра, но просто вие правите нещо, за да може компютъра да направи това, което вие искате, като страничен атакуващ. Другите интересни неща са тайминг атаки срещу алгоритмите. Представете си, че един алгоритъм не успява да генерира всяка една... Губи си пропъртито да е константен във времето за различни данни. Ако вие успеете да му генерирате различни данни, които това го обяснях и вчера, да ви забавят по различен начин функцията, вие можете да решите базирано на забавянето за генерацията на cipher текста какъв е бил plain текст. И вие само да слушате за забавянето или за бързината на екзекюшена на определени задачи. Това нещо
е много интересно, особено в моята среда, shared хостинга, аз държа много клиенти на една и съща машина, съответно имам много хора, които са на една и съща машина. И ако в един момент от времето един от клиентите трябва да си генерира SSH ключ и друг клиент е на същата машина и има този алгоритъм, който се използва за генерацията на ключа, е vulnerable на подобна тайминг атака, това, което трябва да направи съседното юзърче, е просто да проверява колко време отнема изпълнението на определена операция, която той гледа, т.е. той си генерира също някакъв ключ и гледа колко се забавя неговата операция, може да каже с определена сигурност какво точно генерира съседа. Т.е. ние не пипаме на съседа нищо, ние просто, той докато генерира ключ и ние си генерираме ключ и таймаме за всеки един бит, който ние предаваме, колко бързо се връща информацията. И това, което ние виждаме, ни казва вероятните битове, които могат да бъдат, са тези. Много приятно нещо, защото това намалява brute force атаката от огромното число, което са всички възможни варианти, до примерно 100 варианта. Е изключително лесно. Така. Да. Имаме други атаки срещу смарт карти. Смарт картите представляват асиметрична криптография, където вие си държите правят ключа на физически носител, който не може да бъде променен и не можете да вземете от физическия носител по никакъв начин правят ключа. Вие можете само да го използвате, т.е. да му дадете на смарт картата едни данни, там тя си има операционна система, има си процесор и така нататък. И тази смарт карта след това ще ви подпише данните или ще ви ги криптира, зависимо от това, което вие сте решили да направите. И съответно, вие никога нямате достъп до правят ключа. Обаче, тази смарт карта за определени операции, примерно за буквата Z, за буквата Y, за буквата N, иска малко повече ток. И вие само от анализа на това, зависимо с какво вие подавате на смарт картата и колко тя харчи като ток, вие може да кажете, окей, ами то в момента криптира буква Z, в момента криптира буква Y или буква M. Разбирате ли? Различно, и това нещо е интересно, това е за смарт карта. Освен това, същия Power Analysis го има и за PCI шините също, т.е. в момента, в който вие се вържете, има девайси, които могат да мерят напрежението на PCI шината и вие може да слушате за различни промени по напрежението. И ако кажем, че в момента процесора ни или някаква друга платка в момента на тази шина генерира ключ, и ние правим Power Analysis на тази информация, която минава по шината, се окаже, че ние можем с определена сигурност, пак казвам някакви проценти тук, за разлика от директните атаки, не може да бъдете 100% сигурни, това е. И просто си ограничавате атак вектора до ATR 100, 200, 100 000 неща, които трябва да тестват. Което пак е изключително добре. Т.е. 100 000 пароли се тестват за 100 минута. Чувам, даже за 10 секунди се тестват. Така че не е нещо драматично. Така. Темпеста в момента не се сещам какво беше, съжалявам. Така, да минем нататък. Някакви въпроси? Имат ли около една минута? Ще приключвам в момента, да. Така, за една минута ще ви обясня за SSH или по-скоро няма да ви обясня, ще ви го покажа за по-лесно. Това е, което се сгледаме да направим малко по-практично, съответно следващия път ще ви обясним и за SSL. Така, аз ще ви бъдна гръб, сори. Ще вдигнем размера, изчай малко. Така, логнахме се сега на някаква дебианска машина. Айде, зумим още малко. Така, сега вече се вижда, не? Добре. Така, на тази българска машина колко тя е 4096. И това нещо ще го пуснем с тайм.
Така, на тази машина има доста други машини, които работят, разви мрежите, хардиско и така нататък. Затова 4096 може би няма да бъде изключително сложно нещо. Да, това ще сложа като парола. Така. Само, че... Не, аз написах просто какво ще сложа като парола. Така. Да. Секунда. Генерираме тъй. И... Той е key, това е без това, няма проблеми. Натискаме интерес, оверайтвам го този key, напита за парола и това е. Така, като изключим времето, което се бая да напиша някаква парола, това отнема някакси 15 секунди. Нека да го направим 8192. Цак. Отнема някакво време, сега забравя да сте малко повече. Така, чакаме. Не, би трябвало да отнема малко повече време, не? Така, за да е по-сигурно, чакайте, имаше с HackyGen, има бавен нета тук. На кабел съм не е това адреса. Добре, ще го словим пасфейза директно на командната линия, за да е по-лесно и да не го смятаме него. Просто искам да покажа забавянето на един или на другия. Нещо, което не се вижда, е, че реално не е два пъти забавянето, близо 4 пъти ще се получи забавянето. И колкото повече пъти генерираме ключове тук, толкова по-малко ентропия ни остава в тези типове на Linux-а. Съответно, в един момент гледате това, което... Добре. Нека го направим по-до 4096. Тъпо нещо. Добре. Добре, една секунда това нещо. А сега... 8192. Рио, гледаме една секунда. Сега сигурно ще искате да го върваме, да. Както и да е, не е една секунда. Това, което искам да покажа, е ясно. Ще ви покажа за entropy pool-а. Да, сега. Да кажем, че е 20 секунди. Разликата е много голяма. Причината не е за това, че машината генерира различен брой информация. Причината е рандом. Рандомът може да бъде гарантирано винаги, че ви дава в еднакво време рандом информация, ако няма. При това на тази машина, както се казах, работят много други неща и XSL постоянно мутира рандом на него път и си взима много от entropy pool-а. Но да кажем, че е 10 пъти по-бавно от стандартното. Така. Сега, този ключ, дето генерирахме и тук е така, ID RSA и ID RSA POP. Ето да ви, това е RSA ключ. Ето и тук си избрах RSA алгоритъма. Това представлява един RSA ключ. Малко джип. Идеята това е, че вие този ключ сте го генерирали като много голяма поредица от битове. И тия битове реално не могат да се представят като ASCII character, или ASCII предполагам, знаем какво е, букви, цифри, английски. Затова използваме едно нещо, което се нарича Base64 encoding, това не е криптиране, но това е кодиране на данните по определен начин, който ги свежда до букви, цифри и знаци, които са от ASCII таблицата, съответно можем да ги предаваме и да ги четем на терминал. Това нещо добавя две неща в този ключ. Казва, че това е сеч ключ и той използва RSA алгоритъма. И накрая добавя някакъв коментар, който добрите хора обикновено си оставят името и имейла на това нещо. Още оставяте и така нещо, че си да има или изобщо го махат. Така,
това нещо, вие го копирате целият този ключ, го копирате и го слагате на една машина. Да кажем сега... Така. Ей, тук е се движи. Садате го на една машина, ето и тук е така. И къде отиде тук? Фак, изчакайте малко. А, така. Защо пак се щупи това глупаво нещо? Ще го взема да... Къде отиде цялата работа? Оп, ето тук е, ама не е цялото. Добре, сега вече е цялото. Окей, надявам се, че не съм изтървал някой знак. В този файл се записах публичния ключ на ето тази машина. Тази машина с IP, ето това IP. Мен не ме интересува IP-то, директно съм сложил ключа и съм логна на този WOOF. От тук. Yes. А! Фак. Чудвам се, защото сложихме парола на ключа и тя ще напита за тази парола. Някъде всички гина просто я е загубил тази парола и е решил да че не трябва тази парола. Така, да кажем, значи този ключ в момента, който имаме, не е криптиран, което означава, че на тази предната машина, е тук е така, ID.rsa файла, е тук не е криптиран. Тоест аз го взема и ще го сложа на друга машина, която е на моят лаптоп, и решил се логна на WOOF, ако нямах ключ за WOOF, това директно ще на логна. А иначе, ако той имаше, нека да го направим, да го прегенераме. Скаки гент са тип 496 за по-бързичко. Да, в този файл. Yes, мога да лайкни го. Вземи една парола. Още веднъж една парола. Ето ни го ключа. Кат. ID да са пъп. Сега това нещо е различно от предното. Копираме го, слагаме го пак тук. Сега, за да сме сигурни, че е различно, ето гледайте задната част на ключа. Ето и тук е така, тези символи са различни. Да, друг е ключа ни, не е така. Оставяме го, това накрая не е добра идея. Така, от тук пак се логваме към WOOF-а. Логваме се. Оф. Секунда. Да си убия агента. Добре, върши работа. Така, сега от тази машина се логваме нататък на WOOF-а. Ето питане за ключа, за паролата на ключа. И тук паролата е тази. Окей, и се логваме. Какво се случи тук? Ще започнем. Е тук малко по-нагоре. С ето тази част. Тук е Сейч ми каза, аз за първ път се логвам на тази машина, сигурен си, че знаеш коя е тази машина. Това, което виждате и тук е fingerprint. Този fingerprint е реално хеч резултат от публичния ключ, който ми е изпратила от срещната машина. Не ми е публичен ключ. Този публичен ключ ще ми го изпраща и целият публичен ключ, както видяхте, е голямо нещо и няма много голям смисъл да го чета, няма да го разбера.
целият получен ключ го минаваме през една стандартна хеш функция, получаваме ето е тази информация и се надяваме човека да разпознава тази информация по някакъв начин. Да кажем, аз вярвам, че това е оная машина. Приемам, че вярвам, че е оная машина. Но казвам yes, при което записваме този публичен ключ при нас и ние това, което правиме, предаваме нашата информация с нашия private ключ нататък, където от другата страна с публичния ни ключ, който вече е записан на машината, се верифайва дали информацията е дошла от, от нас. Не само човека, който е имал нашия правил ключ, може да бъде може да е криптирал тази информация по този начин. При което вече от другата страна ние сме се авторизирали, от другата страна ние сме авторизирали с нейния публичен ключ и почваме вече да се комуникираме. Сега, това нещо като мине, тъй като от тук нататък може да прехвърляме файлове, може да пишем много команди и така нататък, много данни могат да бъдат пренесени по този канал. Това, което се случва е, че публичен частен ключ в криптографията се използва само в началото, колкото да може да се авторизират двете страни една на друга и да разменят shared secret. Този shared secret та нататък се използва за stream cipher, за предаване на данните. Като този Stream Cypher, вие може да го настроите, двете страни има протокол, т.е. SSH протокола ви казва, ви дава възможност да изберете кой Stream Cypher да използвате, с каква дължина на ключа да бъде, колко често да се сменя този ключ и така нататък. Вие това се настроявате. Съответно, клиента получава тази информация от сървъра, която се получава публичния ключ и тогава, когато се изплаща първите криптирани данни, вече знае на какво е capable сървъра от другата страна. Разменят си ключа и оттам нататък почват да се комуникират с друг, с stream cipher, с поточен шифър. И по този начин имаме secure канал, разменени secure кейове, като кейовете ги разменяме реално с Diffie-Hellman Key Exchange. И гарантираме, че няма как ни това нещо да се случва. Т.е. генерираме една двойка ключове, която да е само за нашата комуникация. Това е посредата двойката, която гледахме в... Ето е тук е така зелената двойка ключове. Реално е... Ето пак. Зелената двойка ключове, която в началото сме генерирали. Ето е тази тук. Тази, която слагаме вътре в ковчега, е нещо, което ние ще използваме за обмяна на shared secret-а всеки път, разбирате ли? И shared secret-а е с тази двойка, която е само за нашата комуникация в този път. Следващия път, като се вързва към remote сервера, пак ще му питам. Ако по някаква причина преинсталирам сервера от другата страна и му прегенерирам публичния ключ, ще ме пита дали има проблем с... SSH ми каже, че има друг фингърпринт от другата страна, съответно не си говоря със същия сървър и напълно съм сигурен, че искам да си говоря в момента със същия сървър. След това имаме и друг казус. Ако по някаква причина някой по средата подменя информацията ни, ние ще видим различен фингърпринт на public key всеки път, който ни се праща от сървъра. Имате пред не всеки път на всеки connection, първият път, когато ни се подмени тази информация и следващия път на следващ connection, когато ни се подмени за първ път тази информация. SSH ще ви предупреди, ще ви каже, че някой тук се опитва да прави main in the middle, директно ще ви го изпише. Possible main in the middle attack тук. Сега, това с публичния ключ на сървъра, ето го виждате и написах yes в началото, SSH има една опция, като се SSH от към отсрещната страна, директно да натиснете yes автоматично. Много администратори решават, че това е много добра идея. Току-що това, което ви разказах, ви трябва да ви казва, че това е много лоша идея, защото аз съм main in the middle и изпратя моя си публичен ключ нататъка и вие почнете да го използвате него, имаме много голям проблем с това нещо. И тъй като от другата страна, вие сте изпратили от сървъра от вас към сървъра публичния си ключ по някакъв друг канал, този канал може да е много публичен, както аз съм си дал моя публичен ключ на всички, държа си го на сайта. Някой може да вземе моя публичен ключ, да се изгенерира някакъв ключ за неговия сървър и да се стане между мен и Луф, както видяхте преди малко,
и да се представи за друга машина, да се представи за Wolf, обаче да им даде друг ключ, ние да си говорим с него и той просто да препредава абсолютно същото нещо нататък, обаче със собствения си ключ. Много неприятна ситуация. Main the middle с SSH е възможен, ако точно не спазвате правилото да си проверявате фингърпринтите. Сега, това тук, по принцип, като си инсталирате машината, трябва на вие да ги знаете на тия фингърпринти, как точно сте ги взели. Това е въпрос на друга лекция. Така, SSH се използва за ремонт администрация в Linux Unix света. Реално без него нямаме секюра комуникация за администриране на машините. Ако искате повече да знаете, I'm home на Бюра да го разказвам.